Фестивалът на джаза в Нью Орлиан събра хиляди гости. Десетки музиканти и изпълнители свирят всеки ден на 14 сцени, пръснати и с историческия хиподром Fairgrounds. Grounds. Освен различни видове музика, която може да се чуе, хората идват и заради прекрасните храна и напитки. Това е нашия супербол, чудесна храна, прекрасна музика, нашите приятели, обичаме го. Пускаме кучето и си прекарваме добре. Оставяме се на течението и се наслаждаваме на момента. На сцените през първият уикенд ще излязат изпълнители като носителя на грами Джон Батист, кънтри звездата Крис Стейплтън, рок-групата Харт. Парадът, който откри събитието, предложи незабравими емоции, особено за хората, които идват за пръв път. Всички са настроени приятелски. Попитаха ме дали ми е първия фестивал. Ще ви хареса. Дават ми предложения, какво да чуя и видя. Rolling Стоунс ще свирят на фестивала следващия четвъртък, 2 май. А събитието продължава до 5 май.